Здравейте, пичо, аз съм Шаро Хекси и добре дошли във второто видео, където ще дам отговори на вашите въпроси. За днешното видео съм избрал 10 въпроса, на които ще дам отговор. Някои от тях даже се повтарят тук-таме от предното видео, но понеже явно не е станало достатъчно ясно за някои неща и трябва да поговорим още малко. Започваме с първия въпрос, който е: от София ли си? Ами, пичове, не знам вие дали изобщо някой от вас изобщо влиза ли в описанието на канала. Замисляте ли се, ако влезете в това описание, колко много може да разберете? Влезте и прочетете сами. Там съм написал на колко години съм, откъде съм, с какво се занимавам и горе-долу едно общо описание за мен. Вторият въпрос е, по-скоро не е въпрос, но ти си в 12-ти клас. Ами не, аз съм в 11-ти клас. И да, колкото и странно да звучи, на 18 години съм и съм в 11-ти клас. Не защото съм преповтарал или съм тръгнал по-късно на даскал, а просто защото съм роден януари месец. Следващия въпрос съдържа 3 въпроса и е под номер 3. Добре, добро съвпадение. Къде живееш? За всички, които не знаят, живея в град Дупница. Има хора, които даже ми научиха къде са. Той не че е много труден, то само да погледнеш нагоре и ще видиш къде живея, защото Дупница е баили се. И да, аз съм на топ. Ще започни да правиш предизвикателства. Ами, за момента не смятам, че имам достатъчно време и не мисля, че ще успея да правя предизвикателства преди да завършим даскало. Така че ще оставим тези неща за лятото. И след това, и ако можеш, какво би променил в себе си? Ами, пичове, може да не съм перфектен, обаче не искам да променям абсолютно нищо в себе си. Аз съм си това, което съм и не искам да се променям по никакъв начин. Следващия въпрос е: кой е любимият ти спорт? Уникален си. Лов за теб. Мерси. Ами, любимият ми спорт е футбол, но освен футбол аз обичам да гледам волейбол, бокс и тенис и каквото и да било, просто е така, като седна някой път пред телевизора и ми е интересно да гледам независимо кой спорт. Ето го и проблема. Моля те, кажи си номера. Защо, пичове, искате да знаете толкова телефонния ми номер? Често казано, дори да ви го дам, аз няма как да вдигна на абсолютно всички вас, понеже първо, че не си нося телефона понякога с мен и дори да звъните най-много да ви дигне баба ми и да се чури жената какво става. Другото, което е, имам много социални мрежи, където никой от вас почти не ми пише. Има хора, които ми пишат, но те са адски малко. Става дума за Твитъра ми, там има хора, с които съм си писал. Аска, където отговарям на абсолютно всеки от вас. Дори има пичове, с които си пиша почти всеки ден. Фейсбука, да, Фейсбука там е малко по-трудно, защото много от вас ме затрудняват по един много нелеп начин. А именно въпросите: какво правиш, как си? И е такива неща, дето са напълно безмислени. Защо не ми зададете нещо конкретно, на което искате да знаете отговора? Няма смисъл да ме питате как съм или какво правя, защото това не е важно. Вие искате да ме питате нещо, но поради тази причина аз не отговарям на някой от вас. Така, направи туториал как да снимаме и да качваме на PS4 или просто кажи как. Ами, пич, ако трябва да ти обяснявам, имам адски много, но накратко ще ти обясня. Имаш опция от PlayStation-а да записваш 15-минутни видеа, само че до 15 минути и след това директно ти се качва в YouTube без никакъв едит и такива глупости. Освен това не можеш да си включиш и камерата на компа и такива екстри. Начинът, с който аз снимам, е записвачка, но тя е доста скъпа и понеже аз се занимавам с клипове много дълго време, нямаше как да не си я закупя тази записвачка, понеже исках да има камера, исках да си добавям други глупости, като алертите от Twitch-а и такива неща. Тъй че, ако просто искаш да качваш клипове, препоръчвам ти да си използваш самото записване от PlayStation-а. Има ли си някога двойка? Ако да, по кой предмет, защо си я получил и как реагираха вашите? Ами, пичове, не знам как ще реагирате, ама никога не съм имал двойка и дори да съм имал, нямам си идея как ще реагират нашите, естествено ще ми се карат. Ама мен това не ме интересува, защото имам приятели, които са изкарвали двойки, защото не са внимавали в час и е така нарочно им ги писали. Но това е просто една оценка. Това, че имаш двойка, не означава, че си тъп. Всеки може да получи двойка от невнимание или защото се е разсел за секунда. Освен това, никой не знае психически как се чувства човека отвътре и за какво си мисли, може да си има проблеми и да, понякога да сгафи да изкара двойка, но това, че имаш двойка, не значи нищо. Така, имаш пъпки на бузите. Ами, от тази страна и от тази страна, това не са пъпки първо на първо, това са белези. Пъпки имам в момента чайса. Ами, точно сега нямам пъпка. Човек да не повярва. Ама всеки си има някакви недостатъци и да, моят недостатък е този, може да има и други недостатъци, но за Бога, всеки има такива неща. Сега аз какво да направя, не определям
красотата си. Всеки иска да е красив, ама всеки е красив сам по себе си, така че това, че имам тия простоти, не означава абсолютно нищо. Ето нещо, което наподобява телефонния ми номер. Шало, какъв ти е скайпа? Брат, скайпа е като твоя и като на всички останали. Защо е нужно да ми имате скайпа или нещо подобно? Преди време имах един фейс скайп, ако някои ме гледат толкова отдавна, че да знаят за този случай, сега ще ви разкажа. Имах фейс скайп, където когато имах 3-4 хиляди абоната, добавях абсолютно всеки. И веднъж реших да направя нещо като meet and greet и просто да си говорим всичките по скайпа с камери. И познайте какво стана. Аз не мога да си добавя всичките хора, компа ми крашна. Просто изключи се компютъра, защото добави всички едновременно. И да, ето затова нямам скайп, защото е безмислено. Ако си направя фейн скайп и започна да отговарям и да добавям хора от YouTube, просто жал ми е за компютъра какво ще му се случи. Аз в момента получавам в другите социални мрежи адски много спам, пък за скайпа да не говорим. Интересен въпрос, на който не знам дали съм отговарял, ами дори да не съм, сега ще разберете. Имаш ли си гадже? Ами, не. Не знам дали знаете, но отдавна съм сам, така че нямам гадже. Пичове, това ще бъде всичко това видео. Отговорих на тези 10 въпроса, не всички бяха въпроси, но няма значение, аз си поговорих. Ако видеото ви харесало, може да го харесате, ако имате някакви други въпроси, може да ги зададете до в коментарите и ако сте нов към канала ми, може да се абонирате. Не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите до описанието и боричо гледате. Бабай!